Скъпи зрители, лято е и на мен много ми се иска постоянно да се разхождам по улиците, защото в тая криза жените ходят все по-малко облечени. Днес, зяпайки така по жените по улиците, се сетих как в 8-ми клас за първи път аз се съблякох чисто гол пред жена. Ма останах дибидюс, както майка ме родила. Жената започна да вика, а мене ме изгониха от автобус. А сега ви представям човека, който продължава да ме вози на автобуса на шоу-бизнеса. Водещия на шоуто, Слави Трифонов! Уважаеми зрители на шоуто на Слави, казвам добре дошли на вас, скъпи гости, в този прекрасен топъл, тая вечер, прекрасна топла. Радвам се да ви видя, надявам се да ви забавляваме. Георги, аз не само не се возя в автобуса на шоу-бизнеса, аз, така да се каже, съм те качил на първия ред до шофьора и съм ти дал да гледаш през стъклото и от време на време да грабваш микрофона и да забавляваш пътниците по уредбата. Сега, уважаеми зрители, отново Георги Милчев Годжи ще ни забавлява в нашия автобус на шоу-бизнеса. Представям ви най-новата песен на Георги, претворена в видеоклип, песента "Свикнах да те нямам". Не са лъжи, лъжите ти, аз съм уж гърдите. Не вярвам в това дори, че до смърт борите. Ако искаш си върви, тръгвай си от мен. По-добре да бъда сам, но не и на раме. Свикнах вече да събуждаш ме слабостта с усни. Свикнах вече да ми казваш, че за нас е късно. Всяка вечер уморих се, страх да я пропилявам. Стига вече, тръгвай мила, свикнах да те нямам. Сърцето ми затвори вратата. Отдавна в очите ти срещам непозната. Ако искаш ме уби, ако искаш хвърляй. Нека щом ти е добре, душата ми изтръгвай. Свикнах вече да събуждаш ме слабостта с усни. Свикнах вече да ми казваш, че за нас е късно. Всяка вечер уморих се, страх да я пропилявам. Стига вече, тръгвай мила, свикнах да те нямам. Да събуждаш ме слабостта с усни. Свикнах вече да ми казваш, че за нас е късно. Всяка вечер уморих се, страх да я пропилявам. Стига вече, тръгвай мила, свикнах да те нямам. Свикнах вече да събуждаш ме слабостта с усни. Свикнах вече да ми казваш, че за нас е късно. Всяка вечер уморих се, страх да я пропилявам. Стига вече, тръгвай мила, свикнах да те
Уважаеми зрители, летните жеги, идва лятото, хората се ориентират към почивка. Няма много новини. Така може и да е по света, но в България ние си имаме министър-председател, който постоянно произвежда новини. Първо, медиите ходят след него и очакват той да произведе новини и той въобще не ги разочарова и непрекъснато произвежда новини. И аз дори да искам да отразявам някакви други неща, ето песента на Георги, просто няма как. Аз съм актуално предаване, смисъл с моите колеги правим актуално предаване, отразяваме новините. Постоянно казва нашия премиер по, как го нарича, меко някоя крилата фраза. Ще взема да купя една риза, да му я подаря и да го прекръстя от Бойко Борисов на Бисер Борисов, защото търси бисери. Ето вижте най-новия израз е бисер, който не мога да не коментирам. Борисов защити МВР, обвини медиите, че обслужват мафията. Това е много интересно изказване. Като си има предвид, че според статистиката, а нещо аз така съм решил, според статистиката, медиите основно обслужват Бойко Борисов, то думите му, че медиите обслужват мафията, стават много подозрителни. Сега и аз ще се обърна към министър Цветанов. Цветанов, тия си харчил тия пари за подслушване на мафията, просто слушай човека, бе. Уважаеми зрители, ще ви призная кои са трите ми любими летни спорта. Това са женския плажен волейбол на Трета буна във Варна, женски плажен волейбол на плажа в Марсилия и другия ми любим спорт е женски плажен волейбол в задния двор на вилата на Годжи в Копакабана. Днес обаче... Така е. Между другото, много хубаво момиченце. Имаш ли... Как се казва? Лора се казва. Лора се казва. Да, защо? Лора, а Мина познаваш ли или само Не, Лора? Мина не съм. Милия ми модерен Яворов той. Лора ли? снима. Не, А далеч Мина ли аз- Лора или не? Така. Моля? Няма значение, не ми обръщай ти внимание. разбира въпрос. Много емоционална песен. Кой е написал текста? Ти. А музиката... Не, Лора Димитрова. Същата Лора. Не, Лора Димитрова, нашата Лора Димитрова. Имаме и наша Лора. Да, имаме Лорка. Лорка. Да. Малка част съм направил аз. Малка част. Добре, ти си виден поет. А музиката кой написа? Спас Лазаров. Значи Лора текста, Спас музиката. Ти какво правиш там? Ми отих на море и да се пофала. Аз не съм ходил да снимам клип, ние ходихме на море. Добре, бе, Георги, бе, приятелю, ви обичам, тъй му не се казва удих на море. Ходих, Казва не се чух. ходих. Не, Ходих. ходих. Не. Ходих на море. Не, удих на море. Така, както и да е, разказах ви за любимите ми спортове. Днес обаче открих един още по-интересен летен спорт. Сега ще ви го покажа. Вижте, попове по шорти ритат на плажа. И цитирам, свещениците участват със собствен отбор. Вяра, надежда и любов в първия кръг от Държавното първенство по плажен футбол. Край на цитата. Аз даже знам и как засича времето на тези турнири. Кой го засича? Това е митрополит Николай, защото има хубав часовник с хронометър за 15 000 лева. За да ни разкаже повече за този интересен турнир, аз поканих централния нападател на божествения отбор, отец на Фарфори. Здравейте! Добър вечер, господин Трифонов. Здравейте! Много е приятно. Вие ще ме биете, разбира се. Кажете сега как сте. Защо сте по шорти? Бихте ли казали? Идвам директно от плажа да бея. Защо? Какво, бубувки ли да се обуя? Пробвах прашки, има така, мандракулите ми изкачат. Кой ви изкача? Макарите. Мандракулките. И? И така, като хукна да бягам, господин Трифонов, почват се развят като камбаните на Александър Невски. Бият се една от друга. Бим-бам, бим-бам. Добре, а защо сте кръстили отбора си Вяра, надежда и любов? Защо? Значи, господин Трифонов, кръсти го на 3 роскинчета по монокини да... Да, разбирам. Да, много добри момиченца, благоверни. Да. Само като влезе в стаята и падат смирено на колене и следва таинството Света го духа. Харесват ли те татуировките? Добре, Вижте, искам да внимаваш, отец на Фарфор. лято е. Искам да внимаваш, защото да внимаваш какво говориш, Няма защото... котенца. Ма лято е да го... То да не се малко така екстравагантно да бъде, бе, кажи ми са.
Нали па не сме мали хора. Какво ме? Гости такова ме. Котенцето. Къде са котенцето? Много хубави татуировки си имаме. Па. Я покажи на камерите, обърни Какво се. да бъде? Ето. Котенцето, не. Обърни се да видят, уважаемите зрители, какво ми показваш само на мен, за да се смея аз по време на Добре, предаването. виж, ето Няма пробайте да добре. покажем на Чакай, зрителите. покажи Добре. котенчето. Ето, да видят какво ми котенчето, нагоре? уважаемите зрители. Какво ми показваш на мен ти по време на телевизионното Добре, предаване? Ма какво лошо има котенцето? Малко херни има котенцето. Значи, айде да продължаваме. Айде. Аре, хоп. Какво е в котенцето? Исках да кажа да внимаваш, защото сам ще ме глобат, разбираш ли? Ма що те глобяват, бе, Славчове? Първо не съм казал една мръсна дума, Да. второ става въпрос за спорт и трето говоря за свети неща. Например. Значи, ако те глоби някой, само ми звъни, зър, Да? да кажеш го на темо съм, че се хлъзне банята, ще щупи крак и 10 години ще ходи като Буратино. Буратино беше дървено човече. Буратино. Да. Вие свещеници често ли ритате на плажа? Значи ние свещениците да го често ритаме на плажа и не само това да го даже провеждаме свое алтернативно дерби. Поповете на Максим срещу алтернативния синод. Искаш да кажеш, че църковните среди Да, сте доста запалени по футбола. много сме запалени, да. Да? Даже, даже вече сме променили някои от Божите заповеди. Първата Божия заповед гласи: не споменава името на празно, името на Лео Меси. А втората: ако имаш две перуки, дай едната на сина си. Добре, събрали сте достатъчно членове за синода, за цял отбор? Събрали сме и членове. Много сме събрали, даже и Дуньо Простия дойде нас, И той ли играе? Не, ние тогава го извикахме да свърши някаква работа. Значи като пристигнахме на плажа, му викам: Дуньо, иди да очертаеш игрището с момчетата, викам, ще играем след малко. По едно време идва при мен и аз го питам: какво става, бе? Очертали го? А той вика: почти. Отивам да изпия още две бири и да го доочертая. Добре, бе, вие попълвате се много интересни хора в България. Аз така да се каже. July morning малко. Идам от каварна. Добре, бе, вие сега играете футбол на плажа по шорти. Така. Държите казина. Носите часовници му за баса пари. Карате луксозни коли. Правим си татуировка. Правите си татуировки. Добре, бе, вие... Това татуировките тук е смешно. Да. В крайна сметка, вие нещо по църковните дела вършите ли въобще? Да. Анатемосахме Свети Петър Василев Петела. Анатемоса ли сте Петър Василев Петела? Свети Петър Василев Петела. Добре, докъде стигнахте в турнира? Значи паднахме до финала да Гоева. Играхме така срещу отбора на тигрите от Бистрица. О, това е ужасно. Да. И какво стана? Уж си мислехме, че Бог е с нас, ма се оказа, че ние не сме прави. Бог играеше с номер 13 в техния отбор и все му дадоха да бие дуспи да го... Да, а попадията беше ли системе на морето? Беше, Славчо, тя попадията грешна, като на пас на Благо Георгиев грешна. Значи, така. Знаеш ли напоследък да Гоева и викам Николета Лозанова? На кого? На попадията. Да. Защо и викаш Николета? Ами защото преди това беше попадията на вратарчето. Това е тъжна история. Тъжна история и на мен. Тъжно. И една вечер отидох да Гоева да се разхода на плажа, взех една миричка, замислих се така и се обърнах към моя шеф. Кой? Шефа. А, да, шефа. И? Викам: шефе, кажи ми каква е разликата между жените и перлите? И между жените и? Между жените и перлите. Между жените и перник. И перлите. А, и перлите. Да. Между жените и перлите. И той се мълча, мисли дълго и ми вика: на Фарфури! Разликата между жените и перлите е, че жените се движат само отпред, а перлите отпред и отзад. Аз викам: бе, Господи, чувал съм, че да е имало и жени, които се движат и отпред и отзад. И отзад, да. А той вика: на Фарфури! Това не са жени, това са перли! Това беше смешно. Уважаеми зрители, краткият ни обзор започва с една новина от магаданското издание Maganational Geographic. В последния си брой той е публикувало разсъждение на тема мечтата на всеки канибал. Мечтата на всеки канибал е да се създаде нов сорт човек без кости.
И сега една новина от магаданската телевизия Магадан Animal Planet. Там водеща новина е, че от зоологическата градина снощи е избягал гладен слон. Животното се е промъкнало между пръчките на решетката. Представя си колко е гладен този слон бил, за да се промъкне между пръчките на решетката. Една медицинска новина. Институтът на стоматолозите препоръчва най-новия модел четки за зъби, които могат да достигнат до най-трудно достъпните места. От своя страна, от травматологията, от травматологичното отделение на Пирогов припомнят, че това все пак са четки за зъби. С вас ще видим само след малко, когато ще ви представя един от най-скандалните фотографии в света, както и графа, Бобо и печенката и летния им хит «Дим, дим, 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 да ме няма». В България, уважаеми зрители, много ме изнервят този израз скандални личности. Може би зависи от мащаба, разбира се, но в България разни Златки, Азисовци, Гозовци, Евгени Минчевци, Митьо Пищоловци. Аз, според мен, са толкова скандални, колкото са и личности. По света е друго. Може би наистина е свързано с мащаба, защото когато си популярен в цял свят, когато те наблюдава цял свят, когато гледа личният ти живот цял свят, сигурно и ти самия се превръщаш в нещо различно. Може и да не съм прав, но според мен наистина по света има скандални личности. Наистина така изглежда този термин, това словосъчетание скандални личности. Тази вечер мой гост е една такава личност. Той, уважаеми зрители, е скандален фотограф. Гостът ми тази вечер започва кариерата си с експериментални филми и еротични фотографии. За по-малко от десетилетие той става световно известен. Представям ви с удоволствие моя гост Ричард Кърн! Здравей! Hey, it's great to meet you. Радвам се да се запозная с теб. Как си? How are you? I'm great. Страхотно. Харесва ли ти Много България? е горещо тук. Да. Do you like it here? Yeah, I love Bulgaria. Да, много ми харесва България. Горещо е сега, иначе цяла зима беше много студено. И въобще понякога се очудвам какво точно искам, защото като ми е студено, искам да ми е топло, като стане топло, си казвам, защо не стане малко студено. Може би това е защото сме такъв климат, four season. Има лято прекрасно, есен, страхотна, много красива зима. Ти откъде си? I'm from New York. От Ню Йорк. Да, там също е It's also подобен very климат. hot. Там също е много горещо. Да, но пък е много пренаселен. But it's also very overcrowded. Yes, Да. yes, but the women here in Но жените Bulgaria тук are в very България beautiful, са so много I'm happy to be красиви, here така for че that аз съм reason. много щастлив да бъда And тук that по reason тази only. причина и само по тази причина. Къде беше по време на How was it атентатите на 11 during септември? where were you during 11th September? During I was at my house У дома with my child, с моето дете looking out the window гледах when it през happened. прозореца, когато това се случи. Yeah.
Как се почувства? How did you Сигурно feel? много пъти сте дали този въпрос или много пъти се опитвал да си this обясниш? question many times, or maybe you have No, tried to I explain. haven't. Не, всъщност не съм. Но I was terrified. бях изключително It оплашен. was a terrorist attack. I Това was беше terrified. терористично нападение и бях I thought it was the end of the изключително world. просто I thought, изплашен. Мислех, че е край на света. Помислих си, че I immediately went to the bank, веднага took отидох out в as much money as банката I и could. извадих I колкото bought може all the повече food I пари и could купих buy, колкото може and храна, която можех I да tried купя. to think of a И way се to опитах get да намеря out of New начин York. да изляза извън Ню Йорк. А после? What about after То мина that? повече After време. more Как time преценяваш passed, това, което how се do you случи? see now things in perspective that happened? Well, they're finally replacing the World Най-накрая Trade Center, всъщност which те is great, because слагат now I от can see мястото it на again. Световния търговски център друго, заменят го и това е прекрасно, сега аз мога да видя там. But I don't know, it changed Не everything. знам, It просто changed всичко се everything. промени, всичко се промени. Now it seems like Сега history, изглежда though. като че ли е история, I'm но glad тогава, I was но аз there. съм щастлив, всъщност, че бях там. Аз бях по това време на At that турне. time I was on a tour Заедно с моите with колеги my правиме colleagues. We концерти. made concerts. И понеже заради разликата във времето, тук беше след обед, видяхме какво се случва по телевизията, гледахме CNN. Преди 2 години правихме концерти в Америка, тъй като има много българи има, които живеят в Америка. За нас беше чест и радост да отидем в Америка. Има много българи, които живеят в Ню Йорк. Правихме концерт в Манхатън. Как се казваше залата, Евгений? Манхатън център. Правихме концерт. Да, правихме концерт. Първото нещо, което направих е да отида на Кота Нула. Винаги съм си мислил как ли се чувстват хората, които са живеели там. Погледнах нагоре, гледал съм снимки на близнаците. Винаги останалите небостъргачи са ми се стрували много по-ниски и си казах, сигурно мащаба не е чак пак толкова огромен. Като видях колко големи са останалите сгради, си представих колко пък високи са били близнаците, защото аз не съм ги виждал на живо. Представям си какъв символ са били на Ню Йорк и как са се почувствали всички жители на Ню Йорк тогава. Да, тъй като можеш да видиш от навсякъде, откъдето и да си в Ню Йорк, можеш да видиш тези два големи небостъргача, можеш да ги видиш от много голямо разстояние. И сега вече най-накрая можеш да видиш новите кули, които сега вече и сега по-добре се чувстваме. Имаш дете? Какво? Син, дъщеря? A boy. Момче. Какво му обясни тогава за това, което се случи? Той на колко години беше? I showed video of the Показах towers му to him, and видео на кулите got very и upset майка му много се ядоса But I said за he has това. to know this. Но He аз has to му see what it was. показах, исках, he was че той there трябва when да he was знае a каква е little история. kid. Всъщност той беше I took малко, him down много there and we малко walked дете. around Когато го заведох там и му glad that was показах fun. и е много така... But it's also Но също така interesting е that много America интересно, for the че first time got в attacked Съединените by Американски another щати за първи country път on бяха American soil. атакувани So that от was- друга държава, Americans weren't used to и that. на американска земя, Used to територия. И fighting те in просто не са other свикнали на това нещо. Те са се and свикнали never да се being борят на attacked on други our own land. So it was места, a но big не shock да for бъдат everybody. атакувани. И Big беше shock. огромен шок Like, this за is what всички, it's за like for всички. everybody else in the Просто това е, което всички останали хора чувстват по друго. По-скоро демократ ли си и републиканец? Are you more a Democrat or a Republican? I'd have to say a Democrat, yeah. По-демократ, Yeah. трябва да всички кажа. хора на Like изкуството. everyone, an artist, like all artists Yeah. are. Да. More anarchist. I would Може по-скоро анархист. Какво означава скандален What does it фотограф? mean, a Така те scandalous обявих. photographer? That's how I made an Правиш announcement скандални for you, снимки of на скандални scandalous- личности. of scandalous, personalities and people. Well, I mean, what I shoot Това, might be което аз scandalous, снимам, but може I'm би not е very скандално, но аз scandalous. не съм самият. Аз не I'm съм just много like you see скандален. me, I'm Аз very съм normal. такъв, какъвто ме виждаш, много нормален съм. People think I'm Хората some мислят, kind че of аз съм crazy някакъв person, вид but I'm луд not. човек, но аз не съм. Показваме We're снимки going сега. to show now Това е photographs. Ник Ноти. This is Nick Nolte. Ще ги показваме на цяла We're екран. going to show them on this screen, on the television. So Great. that next photo. Nick Nolte. Nick Nolte. Oh, this is Crispin Glover. Това е Кристен Клъвър. He's a famous Той е actor. известен актьор. This is Eva Green. Ева Грин. She's just stole Току-що Johnny разведе Depp Том away Круз. from She his just wife. got divorced. Tom Cruise got divorced. А, Джони Деп, No, I извинявай. mean Johnny Depp. This is Courtney Love. That shouldn't Това be е up Кортни there. Лав. Това не трябва да е тук.
That's one I'm Това е afraid една. of. This is Nick Cave. Това е He's Ник a Кейв. famous musician. Той е известен музикант. Да, австралиец. Australian, Yeah, that's I can tell you right. Да, stories мога да ти about разкажа any of these. истории за всеки един от тях. Here's Marilyn Тук е Manson. Мерилин I can't believe they're Менсън. showing Не this мога on да TV because that повярвам, word че in това America is really bad. го показва по телевизията, защото това е Super наистина porno много word. лоша дума в Съединените американски щати, думата, която е изписана. But I can tell you Но мога about да ти any of кажа, these photos. да разкажа за всяка една от тези снимки. Как е възможно How is it всъщност въобще да possible правиш that снимки in с тия general хора? to make photographs with those Как people? се достигаш до How do тях? you reach them? How do you make- Къде се показват Where тия did they- снимки? Where are these It's- photos exhibited? My photos are exhibited Моите in снимки galleries all се around the world. излагат по but целия свят в usually галерии, not- но not обикновено these не photographs. тези This снимки. show I have in Bulgaria Това is a шоу, което аз different имам в kind of България, е show друг вид where it's различно just шоу, където celebrities, просто са famous известни people, хора, artists. Usually my творци. photos, Обикновено my моите exhibitions снимки, are изложбите, based които around правя, се naked основават people. на хора, които са без Here дрехи, we're голи doing хора. something a little Тук в България правим нещо по-различно. Тоест, не искаш да ме снимаш So, гол. you don't want to take a photo of me naked. You? На Sure. от тебе ли? Да, Yes, се for искам, sure. със I сигурност. think I can make a lot of money Мисля, with че that. мога да изкарам много пари с А, не, тази аз съм снимка. популярен по света, но ще ми бъде приятно, ако ме сложиш до Мерилин Менсън, Къртни Лав, Ева Грин. И така, като отидеш на гости при Джей Лено, да му кажеш, ето виж сега. Това е Слави Трифонов. It will be curious for me. Когато Джей Лено те попита кой е той Слави Трифонов, ти да кажеш как? Ти не си чувала за Слави Трифонов? Джей, ти си застанал много, света отива напред. Много популярен български водещ. I need more photographs of naked men. Трябват ми повече фотографии на голи мъже. Ти защо не ми пусна? Usually I ask people to Обикновено take аз their clothes off, and просто sometimes каня people хората да do, се sometimes they don't. махат дрехите и понякога те го правят и не го правят. Но понякога някой известна личност си го прави. Няма проблем, но No problem, no колко problem. голи But искаш how да са naked would снимки? you like the photos to be? Колко голи? How We have naked? to see everything because Трябва I да видим think the всичко, audience защото wants to мисля, know. че публиката иска да знае. Всичко. Everything. Yeah, they want to Да, искат. I have my iPhone camera. We Имам could do сега it right here. iPhone камера и можем да сега тук веднага да го направим. Ти си гадно копеле, да знаеш. Son of a bastard. Добре, а работи ли Photoshop после или просто каквото се снимало това You излязва? Photoshop work after that. But if you Пипаме want ли to някои take неща? photo, or are we going to touch some things? No, Or I no? think exactly. Не. Сещаш се за какво те питам, нали? You understand. You Искам can think голата ми about that. снимка да- I want my naked More hair. photo. Повече коса. Не. No, Искам no, голата no. ми снимка да бъде I want my все naked едно съм photo to be like an афроамериканец. Afro-American. Добре, може. Не, аз съм по-голям от афроамериканец, I'm bigger искам да ми than го the намалиш, Afro-American, but I want разбираш you to ли? make it actually smaller, if you understand. Добре, защо не показваш тук But тези why don't голите you show снимки? these photographs Защо in не показваш Bulgaria? Why скандалните don't you show снимки, these наистина? naked, scandalous There are photos? some. Има някои. There are some, Има but, някои. I believe Обаче аз вярвам, there seemed to be a problem. има и някакъв with, проблем, what the известен с public това, would което accept. хората биха приели. Here in Bulgaria, we Публиката weren't в България sure не бяхме what сигурни. would be okay. Това, което би било добре. Изложбата ти Your с exhibition портрети is на with световни portraits of знаменитости famous и celebrities култови and еротични the cult фотографии erotic ще бъде в photographs will София be in Sofia. до 22 юли. The 22nd of Просто да обявя на уважаеми I just зрители, wanted който to иска да announce гледа to the твоите viewers, снимки. whoever would like to see your photographs. Наистина ли си хареса някой модел тук? Is it true that you have found a model, that Ходиш you have по liked света, a в различни model in държави, Bulgaria, when харесваш you си go to различни different, хора. countries? България има много In Bulgaria, интересни you like хора. different people. There are very interesting people in Bulgaria. Ние имаме холивудска звезда. I shot in Bulgaria last year. Миналата година Last снимах, summer, правих for- снимки в България for миналото Vice, лято which is за a Vice. magazine, Това е едно online TV списание show. и онлайн телевизионно And шоу. the Bulgarian И episode was българския the most епизод popular беше of the whole най-популярният series, The Girls епизод in от всички Bulgaria. серии. Момичетата в България. There was Poland, Имаше there was Полша, Denmark, there was Дания, Sweden, there Швеция was Moscow, и but Москва. Poland was, Но I mean, Полша, sorry, извинявай, Bulgaria was by България far the most беше popular всъщност episode. най-популярният епизод. Защо? Why? That was one of the Why? reasons I- Това беше една от because the причините. girls were great. Защото момичетата бяха And страхотни. because the Това беше location- мястото. But that's one of the reasons I wanted Това е една to от come back причините, for поради this която аз exhibition, исках да си because it дойда gives me отново в another България, opportunity поради to тази shoot some more photos here, изложба, which I'll защото be това ми doing даде this weekend. още една възможност да снимам нови снимки, които ще правя този уикенд. Добре, кажи ми честно, наистина ли смяташ, че българските жени са много красиви? Ти човек, който си снимал всякакви хора. Не те лъжа, наистина го вярвам. Защо? Why? Що мислиш така? Why do you Сравняваш think ги с that? какво? Are you С comparing други them жени от with цял other свят women или? from around the world, or- All I can say Единственото, което мога да is кажа е, че I shot for аз that снимах last trip, за I този shot in последното 6 пътуване cities, в and the 6 best cities, градове. and the best girls were И here. най-добрите момичета, най-готините бяха тук. I'm not making it Не, up. не си го измислям това. А искаш I've ли shot in a снимаш? lot of places. Много места съм Искаш ли снимал. снимаш Would министър-председател? you like to photograph the Prime Minister? Той е много He's a интересен very- човек. Yes. Да, това би било страхотно. Той не гледа много моите He шоу doesn't или watch my той ако не show гледа не very му го much. казва, But защото you, аз съм You and the по-скоро... Prime Minister naked.
Sorry? Гол? You and the Prime Minister. Аз и министър-председателя Ти и голи двамата. голи. That would be great. Shaking hands. Това би било страхотно. И си стискаме така ръка. And we're shaking Or hands doing like like that. this. Или така правите. да. Hugging. Или се прегръщате. Да. И се целуваме And уста в уста. kissing mouth to mouth. exactly. Да, точно така, точно така. Цяло доста абсурдно. In general, this would be a Тъй very като аз съм, absurd как да ти thought, кажа, because критичен. How can I say I'm very critical? Но мен ми харесва такъв Да, вид, интересно. Аз съм yes, interesting. критичен I'm към actually very critical всяка to власт, all kind of, която власт предполага power повече that's in ruling, сблъсък, whichever, и аз така there's a отговарям different с повече preposition, and I сблъсък. also Мисля, че това е respond with призванието some на conflict, медиите като because I цяло, think да the бъдат media, критични. this is their role, Да to бъдат be свободни critical, на to първо be място и на free. второ място And критични. first place and to be critical. И в The зависимост second от това place, кой е depending министър-председателя. on Ние who сме the много prime интересна minister is. държава, We're a защото very на нас interesting министър-председателя country по едно because време our ни prime беше minister at some point този, който ни се води was цар. the guy who Когато сме били our монархия, king, той е бил for a long time. цар, When we were после monarchy, he was the king. извън България е After that, живял, he lived след това outside го of избраха Bulgaria българите for a за very long министър-председател. time. Много And then странна Bulgarians държава е actually България, voted for но той him to беше be много, prime как да minister. кажа, Bulgaria is a very много strange свободен country, по I have to say, отношението but си he was към very медиите. free. Нямаше In така his изявен relationship with сблъсък. the media, there was no actual conflict Но that was сегашният expressed. министър-председател But the е current prime така minister много is, how can I can say, лесно very- се сблъсква с хора, които не го falls харесват easily into conflict или го with people критикуват, who независимо от това criticize дали го him, харесват. who do not like Тъй him, като no аз го matter, критикувам because I criticize him почти всяка вечер, almost every night. имаме, така да се We каже, have, so to сблъсък. say, such a Не conflict. директен, Not direct, индиректен. indirect one. Много неща мога да ти разкажа, много се Tell you забавляваш, many но things, you would enjoy yourself very much, или поне на теб ще but изглежда it забавно, would на мен seem понякога to не me, ми for е. me sometimes it's Но not funny. едва ли ще се съгласи But да I направим така doubt снимка. that he Но will персонално, agree лично, for ако искаш photo да го like снимаш, this, but той е personally, интересен. if you want to take a photo of him personally, I that's think he would it seem would be a interesting. new kind of Мисля, че би friendship, ще бъде един new нов вид understanding приятелство, нов вид разбирателство между вас двама. Защо си толкова сгаден? Сега и Why си are you хитър. so, Виж, you know, опитваш sneaky? сега да ме Why are вкараш you trying now to в put me взаимоотношения. into this kind of relation? От Пис, мира- нали? от Мир. мир. И аз съм съм от мира. така пис. Също I'm аз like съм this изключително also. миролюбив, но I'm не ми actually a very личи. peaceful guy, but you can't Аз съм tell. като котенце. I'm like a little I can kitten. tell because Аз мога да кажа, защото носиш обици. Защо носи обици? Не, казва, че може You да have каже. earrings. Имаш и обици и така разбира, че си миролюбив. indicates Това показва some kind of freedom някакъв in вид your life, свобода in your в youth. твоя живот, в твоята младост. Преди ми още в моята Maybe младост, преди in my много youth, години. many years I ago. had one too. И аз също имах една обичка. Да, една. Но не... Добре, но ако решиш да правиш скандални снимки, има интересни хора в България. Аз също така спортувам. Може да Maybe. Also looking for beauty. Но също така търси и красота. красота. Просто Значи мен не ме е, не, разбира се, мен не ме слагай в това число. Don't put me in that Не ме слагай в това число. category. Но имам But I have, прекрасен балет. Може да имаш fantastic моите ballet. момичета от You can балета. Може да ги photograph my снимаш, те girls са from много the ballet. красиви. They're really, The really girls beautiful. were Момичетата insane. бяха It's really, beautiful просто and невероятно dancing. I would call красиви. the dancing И всъщност scandalous. това бих нарекал малко танцуването скандално. Very В sexy. Америка... Много е сексуално. Така ли? Really? Yeah, I think so. Да, В България сме много In по-освободени Bulgaria в we това are much отношение. more free in this Но ако regard. искаш да снимаш Like, моя if you балет- want to photograph Ако искаш да снимаш if моя you want to балет, take my ballet, кажи, a photograph, само ми кажи. tell me and you can take photos of them. Ма аз съм Добре? сериозен. I'm serious. Аз съм сериозен. Sorry? Right after this. I'm Веднага след това мога да Добре, снимам. нали снимаш красиви But жени you в take България? photographs of beautiful women in Bulgaria, right? Yes. Да, да. Снимай моя балет. To photograph my ballet. Добре, да, да. Голи. Naked. Абе, голи ще кажа аз голи. Naked, there's- Кой е казал голи? No, not naked. He said, who said naked? Човека каза, че обича да снима they're голи. kidding Се обаждай, him. човека They're каза да kidding him снима on the голи. band, Човека да. какво казва? That's naked. Мо певеца Певеца се също. обажда и ще му намаля заплатата, разбираш. Sorry? She's very beautiful. Много красиво пее, много хубаво пее. Да те снимат голи тебе. Maybe naked photographs of him too. Уважаеми зрители, Ричард Кън е мой приятел. Радвам се, че такива хора като него идват в България. Надявам се да отидете да видите неговата изложба. Тя е тук в София от 22 юли. За мен беше голяма радост и чест, че ми гостува. Поздрави твоя син в Америка от един непознат странен чичко с бръсната глава в България. Ако гостуваш на Джей Лено, кажи му, че има и по-добър водещ от него. Благодаря, за мен беше чест. Благодаря. Уважаеми зрители, като човек, който е свикнал постоянно да работи, напоследък съм доста изнервен, че колегите ме гледат в очите и нагло ми припяват свършвам работа и дим да ме няма. Тази вечер имам среща с хората, които ми образуват тия нерви и проблеми. Представям ви Грапа, Бобо, Печенката и песента «Дим да ме няма».
работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си и дим да ме няма. Ей, ме търсят неизвестно време. Свършвам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си и дим да ме няма. Ей, ме търсят неизвестно време. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим да ме няма. И кой откъде ме? Дим да ме няма. Брат, имаме нужда малко да разнообразим. Системата буксува, трябва да се освежим. Свободни сме да бъдем индивидуалисти, а не просто щрауси непокисти. Времената се менят, парите се въртят, идеалистите мълчат, кариеристите блестят. Чупя се от мрежата и дърпа шалтера, надалече заминавам до вечера. Свършвам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си и дим да ме няма. Ей, ме търсете известно време. Свършвам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си и дим да ме няма. Ей, ме търсете известно време. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим да ме няма. И кой откъде ме? Свършвам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си и дим да ме няма. Ей, ме търсете известно време. Свършвам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си и дим да ме няма. Ей, ме търсете известно време. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим да ме няма. И кой откъде е? Сядайте! Печенката била моя, здравей! Здравей! Бобо, здравей! Графе, здравей! Сядайте! Сега, аз Печенката и Графа ги познавам, те са мои приятели и така нататък, но тебе не те познавам и както казва моят приятел Тодор Славков, разкажи нещо за себе си. Приятно да се запознаем. И на мен също? Бобо се казвам. Да. Искрено ваш почитател. Глупости сега. Да си знаете. Откъде си, Бобо? От София. От София? Да. Ба, нещо ми прилича на швед малко. Малко да, имам шведска кръв. Шведска кръв имаш? Да. Всъщност, Всъщност африканска. Но африканска. в сферата на хумора съм швед. Нали? Бобо швед. Сферата на хумора, сферата на реалността. Съм полуафриканец. Полуафриканец. Афробългарин. Афробългарин си. Афробългарина Бобо. Баща ти е от Африка. Точно така. Откъде? От Гвинея. Къде е той сега? Там си. Що не е тук при прекрасния си син? Не знам. Какво Не, да нямаш никаква информация. Ти си на 28 години. Да. Това парче твое ли е? На графа. На Графа. Кой го написа? Графа. Графа. Добре, що се смееш? Все едно нещо смешно казвам сега. Не бе, просто ми е толкова готино. Между другото, много благодаря на Боби и на Печенката, защото това парче без тях нямаше да бъде това, което е. Да. Наистина, той е хит без тях. Аз ти казах одеве в гримьорната, това парче го чух за първ път в колата и така си скефих, много се зарадвах, че има такива песни, въобще, че е толкова забавно и продължаваш в този. Даже не знаех, че ти участваш в него. Мислих, това са някакви нови рапъри са появили. Да. Така. Графа, между другото, е най-стария рапър в България. Графа ли? Преди 20 години е правил рап. Какъв рап? Вече 10 години съм на този свят. Аз А съм той му къде казал. го знае, бе? Тогава е бил на 7 години. Знам Вече 10 години и съм на този съм свят. на 7 и съм бил рапър още тогава. Какво беше? Какво беше по-нататък? Възрастните хора така и не разбрах. Тогава Печенката не е била родена. Ами така. Колко време мина, между другото. Да, хубаво. Това парче се приема много време навсякъде. Много добре, да, аз тръгвам на турне 15 града в цялата страна
И Знаеш, че това парче има над 1 милион гледане в YouTube. Даже над 3 вече. Което е супер. Между другото, ние ставаме световно известни. Сега тук човек, където беше от 9, ще ма снима и каза, че ще каже на Джей Лено, че е гола вода. Не бе, що се смееш сега? Не бе, това е готино. Нещо, нека си обидно ми продължат. Не бе, глупости. Добре бе, ти мен ако ме сравниш с Джей Лено, мисля, че аз няма да се правя по-добре от него. Много по-добър. Ето виждаш си, това е. Ти имаш 3 милиона гледане в YouTube, скоро те очаквам в Ню Йорк. Искам да ходите да пеете в Ню Йорк и да отидете в половината родина на Бобо в Африка. И там може да отидете. Шегувам се. Кажи сега теб как те поканиха в този проект. На мен Влади ми се обади. Да. Влади ми се обади. Влади ми се обади. Между другото, мога да извиня, че те прекъсвам. Влади, ти ще се обади? Гледах и за първи път в твоето шоу. Моето шоу? Да. Между другото, имахме много, пак в интернет бяхме в тая различни сайтове, с нейното участие тук при мен. Така да се каже, аз Направо ми скри шапката. много съм тъжен. И имам наистина много талантлива. Не ме чуваш какво ти говоря. Не чувам. Много съм тъжен. Трябва да ме питаш, що си тъжен, бе, Слави. Защо си тъжен? Защото тя е дъщеря на един мой съученик. Ти ми говориш за време ли, бе? Ти ли ми говориш за време? Тя е дъщеря на мой съученик. Пламен, Пачо, както и да е. Та, готино ви е в този проект. Подарък ли ми носите? Да, точно това исках да... Чудих се къде е, ето го, Бобо. Ето го, Бобо. Който кажете, вие сте... Нали ще ходиш заедно с тях на... Ей, много е яко. Защо е той Штраус, бе, брато? За такива високи хора като теб. Да бъдеш За непокист. непокисти. Между другото, тези тениски хората ще могат да си ги купуват на турнето. Те ще вземат участие в няколко града. Заедно с тебе, нали? Да. Това парче е много яко. Къде, кога стартира турне? Дай да му направим реклама. На 13 юли стартира. 13 юли къде? Обзор. В Обзор. Свършва към 17 август във Варна. Около 17 август. Какво стане? Може да има още, да. Ако има и други хора да те харесват, няма спираш. Значи, дай поне да рекламираме началото. Като не може да рекламираме финала, защото не е ясно кога ще свърши. Да, защото... Ей, като звездните групи от цял свят. Тръгвам на турне 2 години, когато се върна тогава. Значи стартираш в Обзор. Да. На 13 юли. Минаваме през Варна, през много градове. Ще вземеш и печенката и моя другар Бобо. Как, ние с Бобо ще правиме Бобо Кючек. Той е голям фен на чалгата. Това ми сподели отвън и каза: Слави, ти като така се каже доаен в тая област, искам да забием едно парче. Знаеш какво ми каза при това? Вика, и ти вика се опитваш да правиш хип-хоп. Опитвал съм се да правя хип-хоп. Ти си нагъл, бе! Опитвал съм се да правя. Ние имаме великата песен "Минах ли те?" Минах ли те, минах ли се? Си научил и движенията, браво. Бобо, харесвам те, но не прекалявай. И битбокс почна да прави, може да не е Уважаеми зрители, представя ги моите приятели Графа, Печенката и Бобо Шведа! Уважаеми зрители, това е всичко от нас за днес. Бъдете с нас и понеделник, когато тук ще бъдат тримата актьори: Краси Радков, Виктор Калев и Мариан Пачев. Бях се страхотна публика. Благодаря ви. За мен беше чест. Благодаря ви и довиждане. Браво!